Кое пречи всъщност лявото да бъде обединено и кое страда от това, че лявото е на практика разединено? Това, което е в основата на непостигането на пълно обединение на левите политически субекти е политическото его на големите обикновено. От една страна, от друга страна чисто човешкото его на определени лидери, които предпочитат да са лидери, а не част от едно общо цяло. Кой губи? Губят обикновено левите избиратели или въобще избирателите, когато става въпрос за устояване на идеи, които гарантират защита на обществен интерес. Тоест губят хората от липсата на така наречената лява алтернатива и в крайна сметка затова сме в Хасково. Да се опитаме, коментирайки проблематиката, която стои пред общността в Хасково, да търсим уния решения, които обединяват хората в ляво. Имахте вече едно участие на национални избори. Предполагам сте направили анализ на резултатите и извели сте изводите. Какви са те? Това, което можем да разчитаме, са единствено срещата с хората и прекия разговор с тях. Точно поради тази причина ние се опитваме да формулираме ясно разбираеми тези, които са изключително важни според нас. Категорично заставаме за определена политика, която смятаме, че трябва да се реализира в местната власт на България. Коя е тази политика? Ще давам примери с Хасково, ако ми позволите. Значи започвам с първото. Първо, според нас, ключовия инструмент за общинска политика е общинския бюджет. Управлението на отпадъци е един от приоритетите, които стои в основата на политиката на левицата. Второто нещо е свързано с ВиК услугите, които се предлагат на населението. Хасково е показателно с изключително високата цена и изключително ниското качество на услугата. Има едно единствено решение и това е всички водоизточници на държавата да бъдат в държавно дружество, а услугата на общинско ниво да се предлага от общинска фирма. Тогава под двойния контрол на ДКВР, Общинския съвет и кмета на общината ще имаме друга възможност за формиране на политика. Разбира се, в Хасково не е решен основния въпрос с осигуряването на стабилен питеен водоизточник, пречистване на питейните води и подаването на населението. Това, което коментираме ние в левицата, е търсенето на решение на тези въпроси. Отделно от това е един много ключов въпрос, който касае и Хасково също така. Общ градоустройствен план и подробни устройствени планове, които трябва да са в сила на територията на цялата община. Давате си сметка, че поредица от кметове не направиха усилия в тази посока преди една проста причина. Те да казват чрез подробни устройствени планове къде какво може да се случи. Ние смятаме, че планирането отделно от това, от гледна точка на стратегическите планове на общината, в плана за интегрирано развитие на общината, за община Хасково е безумен. Той е неработещ и няма да даде онези резултати, които би следвало да се получат. Общинските съветници на левицата ще работят в посока на това. Първо, от една страна планирането, общ градоустройствен план, подробни устройствени планове, стратегически планове от гледна точка на плана за интегрирано развитие на общината. Отделно от това, предлагането на услугите в управлението на отпадъците, ВиК инфраструктурата и поддържането на земената система са ключови за нас и ние ще работим в тази посока. Другите са разширяването на кръга социални услуги, които се предлагат на гражданите в общината, изграждането на добре функционираща мрежа от образователни заведения, плюс отразяване на професионалната част чрез съвместна работа с Министерството на образованието за съответствие на потребностите на бизнеса и това, което предлага образованието в община. Реално погледнато трябва да има някой, който да поставя въпросите. Ние смятаме, че това ще бъде левицата. Защото другите в общи линии сядат на масата, за да разпределят баницата, което е за сметка на гражданите на Хасково. Наскоро казахте в едно интервю, че голямото фрагментиране на общински съвети води до това да не се решават големите проблеми. Да, така е. Безспорно. В момента в Хасково има другия процес на обединяване. На каква база? На идейна база. Имат идеи. Питайте ги какво смятат за ВиК Хасково, питайте ги какво смятат за управлението на отпадъците или зелената система на Хасково. Питайте ги какво смятат за цената на услугата, т.е. такса смет, която плащат гражданите на Хасково. Аз смятам, че никой не е свикнал да поставя тия въпроси на общинските съветници. Докато те не дадат смислен отговор на този въпрос, значи няма аргумент да се гласува за тях. Нямате кандидат за кмет, имате само листа за общински съветници. Вие сам казахте, че ние сме оценили това, че не сме имали силно представителство на парламентарните избори. Няма смисъл да си поставяме цели, които са непостижими за нас. Тази връзка, ролята на Общинския съвет. В тази кампания много се говори за това, че Общинския съвет едва ли не може да управлява града, без значение кой е кмета. Така ли е действителност? Не е така, разбира се. Ако има конфронтация между Общинския съвет и кмета на общината, разбира се, ще се работи трудно.
Но нито кмета може сам да управлява, нито общинския съвет може сам да управлява. Питам ли във връзка и с това, което казахте, че съветниците на левицата ще повдигат въпросите, Абсолютно. ще поставят проблемите. Това ли е начинът да бъдат решавани тези проблеми, когато някой ги повдигне в общински съвет? Вижте, само констатирането на проблемите не е достатъчно. Вие си давате сметка, че всеки втори гражданин на Хасково може да формулира много ясен набор от проблеми, които стоят пред общността. От друга страна, много малко са хората, които могат да дадат смислено предложение за решение. Професионално групата, която сме подготвили за кандидати за Общинския съвет, трябва да решат няколко основни въпроса. Първо, обществения ред в Хасково, ползването на обществения публичен ресурс прозрачно. Трето, решаването на въпросите с планирането на средата в Хасково и то дългосрочното планиране. И съответно решаването на проблемите в сферата в социалната сфера и сферата на здравеопазването са ключови според нас. Това се опитваме да правим, да предлагаме и съответните решения.